Дните от лятото изминават неусетно и докато се обърнем, новия сезон в Европейския клубен футбол ще започне. С всеки изминал ден се трупат все повече изключително любопитни теми. От гръмки трансфери до преобразени грандове и какво ли още не. Ние сме наясно, че всичките са супер интересни за вас, включително и за нас, но дори с три епизода на седмица трудно успяваме да обхванем всичко, което си заслужава. Затова решихме за този епизод да действаме с анализ 2 в 1. В първата ще погледнем Причините поради които Роберт Левандовски ще бъде успешен в Барселона, но и защо може да не покаже същото равнище при каталунците, като това, което поддържаше в Бар Мюнхен. Веднага след това насочваме вниманието си към Кристиан Ериксън в Манчестър Юнайтед, защо дъчани не избра червените дяволи и на каква позиция ще бъде най-полезен в постройката и плановете на Ерик Тенхак. Без да губим време, започваме на борда гейм. Останете с нас. Заслужава си. Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Ники и вие гледате канала Board the Game. С огромна гордост обявявам, че към момента на заснемане на този епизод на канала вече сме повече от 2500 невъобразимото, дори за нас като скорост развитие на Board the Game в последните два месеца продължава с бясно темпо и разбира се, основната единствена причина, всичко това да бъде възможност те само вие. Така че за пореден път откровен поклон за вашата подкрепа, която ни кара да работим все по-усилено и с огромно удоволствие, защото в крайна сметка това е най-важното. Напред към 3000, 4000, 5000, колкото стигнем, важното е да го, да го направим заедно да си правим кефа, анализирайки най-гръмките, най-важните спортни и футболни теми, да си правим хубави дискусии. Вярваме, че и бързото развитие като покачване на абонатите в кратък период от време е някакъв показател и за хората, които за първи път попарат на наше видео, че си заслужава да станат абонати на Борда Гейм. Но ние не сме хора на празните обещания, така че проверете останалата част от продукцията, ни вижте другите видеа на канала и ако прецените, че те са по ваш стил и ви допадат, тогава цъкнете бутона subscribe, така ще ни помогнете допълнително да изпълняваме новите си цели и да разрастваме нашата общност. Следете а, и се услушвайте и за третия giveaway в историята на Board Games. Три нови страхотни награди ще го обявим в следващите дни и много благодаря на хората, които ни дават идеи в коментарите. Продължавайте да го правите, защото така наистина и ние придобиваме нова представа за това, което можем да свършим като работа, която да бъде полезна за вас в крайна сметка, защото точно това е най-важното. Край на Продължаваме с Трансфера на Робърт Левандовски в Барселона за мен е един от най-гръмките през 21 век, мисля да кажа последните 10 години, но определено от началото на века всичко вече изглежда официализирано и ние трябва да погледнем причините защо Левандовски първо ще започне това, ще бъде успешен с екипа на каталунците. Първо за мен, защото той продължава да бъде във вихаре си, може и да е на 33 години, но спазва такъв спортен режим, такава диета, така поддържа тялото си, а, така води живота си като цяло, че той е като футболист на 27-28 години. Физически, психически, като енергия. Повече за това може да намерите във видеото дали Левандовски ще напусне Байерн, вече знаем отговора, но там с колегата Георги Пол говорихме по темата и той много ясно обясни как Левандовски поддържа тази страхотна спортна форма. Бележи много голове, с огромно самочувствие, с увереност и мисля, че ще го пренесе в Барселона и няма да има особени проблеми, въпреки че на 33, доколкото видях договор до 2026, така че има достатъчно време 4 години, дори докато стигне 37 да вкара 100, защо не и повече гола за Барселона, зависи как му потръгне и как продължат нещата, разбира се. Знаем, че Роберт Намендовски бележи всякак. Всъщност, пропусна да ви кажа, че избирам този по-стандартен метод за анализ на преминаването на поляка при каталунците, защото не мисля, че има кой знае каква стоеност това да сложи един магнит и да ви каже, че Вандовски ще играе като нападател за Барселона. Ще бъде търсен постоянно от съдборниците си и ще вкара много голове. Някакси това се очаква от него. Феновете на Барса свикнаха в последните 15 години и Меси почти всеки сезон преди да напусне да има поне 30 гола. Тук съм си извадил през 2015-16 Луис Суарес кара 40 гола и сега е нормално всички хора, които подкрепят Барселона да са адски ентусиазирани защото това е един от най-великите нападатели в историята на футбола за мен. От него е нормално да се очаква да достига тази цифра, защо не и да я надминава дори в следващите сезони, като говорим за голове в всичките турнири. И а, точно това ще се очаква от Левандовски. Затова реших малко по-генерално да погледнем на причините, а не да ви казвам къде ще се движи Левандовски, къде ще бъде търсен и как ще помага на останалата част от играта. Това ще можем да видим и когато сезона започне, дори и в контролите. Така че знаем, Левандовски бележи всякак. Супер ефективен, сам срещу вратаря, далечни удари, акробатика, задни ножици, волета, технични изстрели, пласиране, удар с глава. Изобщо Левандовски може всичко за това. Аз вярвам по-скоро, че той ще бъде успешен, защото с уменията и е класата си той би трябвало просто да ги прехвърли при Барселона и да продължи така, както беше в Бар Мюнхен, може би все пак с известен период на адаптация. Написал съм, че той влиза в обувките на Меси и като причина защо избра Барселона. Имаше интереси от други клубове към него, но Левандовски беше категоричен, че иска в Барса в последните месеци и това убедило ръководството, че на всяка цена трябва да го привлече, би изпуснал такъв трансфер в края на сметка, защото буквално той в момент се превръща в звездата на отбора и в звездата и лидера на проекта, който Лапорта в момента гради с преобразяване на състава, с много нови попълнения и със сигурност това Блазни Левандовски. Защото нека не се лъжим в Германия, а, така се гледа на нещата, сякаш всичко всичко едно цяло. Да, Байерн е отбор с страхотни футболисти, Левандовски вкарва много голова и е звезда, но не изпътва чак толкова много. Прожекторите не са насочени само върху него, а разбира се, той получава и помощта на останалите. Просто така се води и маркетинговата стратегия от Байерн изобщо в Германия. Такива са нравите, такива са порядките, докато в Испания Левандовски ще бъде големия лидер и в съблекаемите като опит, постижения, умения, най-вероятно към него ще има едно почитание, особено в началото, докато бъде прият, докато той стане част от а, отбора. И а, това със сигурност на него му харесва. Аз вярвам, че е така, защото и той изглежда като такъв човек, който знае, че е вече на 33, да, той може да изглежда като на 27-28 на годините, си минават и той все още не е стигнал до този суперзвезден статут. И както мнозина казват, нека не се лъжи. може би това е причината, че не получи златната топка в крайна сметка, а сега в Барса нещата вероятно се променят. Супер мотивиране да се докаже, нямам съмнение в това, ще търси и лични и отборни успехи, ново първенство, нови съперници, нова обстановка, по нов начин той самия ще гледа на нещата, ще цени повече головете, които вкарва и постиженията, но ще търси както личните такива, вярвам и ще мисли за точки, за класиране, за победи и така би трябвало по-бързо да се превърне в любимец на привържениците. Той ще има топ са отборници, знаем колко технични са атакуващите халфове на Барси с оставането на Дембеле, който правеше много асистенции във втората половина от миналия сезон. Сега Левандовски със своето отлично пласиране може да осигури още много други асистенции на хората около себе си и пък за тях би трябвало да бъде по-лесно да го откриват предвид позициите, на които вярвам, че Левандовски ще се открива със своето прекрасно движение, за това съм го отбелязал тук. Така той ще помогне на Шави, защото Шави за момента показва, че е чудесен треньор. Сега пък той ще работи с нападател, който с лекота би трябвало да се открива и да бележи буквално две от всеки три чисти положения, да не кажа, че понякога Левандовски е с способностите да вкарва 3 от 3, 5 от 5 и така нататък. Това би трябвало да бъде наистина от но вярвам, че и той ще бъде причина със своите умения, със своите виждания на играта да помогне на Левандовски да се впише Барса и да бъде много успешен. Накратко това за причините, поради които според мен поляк ще бъде успешен при каталунците, но както винаги следваме логиката на Борда Гейм и това са нашите правила, за да бъдем максимално обективни, и трябва да погледнем и какви могат да бъдат проблемите на Поляка. Поглед към другата колона на дъската. В крайна сметка, колкото и добър футболист си, колкото и много голове да си вкарал, каквато и звезда да си, каквото и да ти е момента, когато прескочиш от една държава в друга, от едно първенство в друго, все пак ти сменяш обстановката. Тя е напълно нова. Игровия стил, не говорим за игровия стил само на Барселона. То е ясно, че е различен от този на Бар, но може би не и на дори на 60%, да кажем на половината, но сменяш игровия стил на първенството. Срещаш напълно различни защитници. В Испания, поне по, по мое мнение, се играе доста по-твърдо, отколкото в Бундеслигата. Всичко това може да се окаже някакъв проблем за Левандовски, поне в началото. Вероятно ще свикне след известно време, но да кажем, че първите месеци може и да не бъдат толкова грандиозни за него. Нека го имат предвид и феновете на каталунците и не на третия месец, ако той има по-малко гол да очаква, но те да кажат, а, този трансфер май не ни трябваше, преди че бая пари струва, макар че Левандовски има само, имаше вече само една година от договора си с Бар Ще има нови съотборници. Да, преди малко ви казах, те са страхотни, много технични, класни играчи, но в същото време все пак Левандовски е играл в последните близо 10 години с едни същи хора буквално. В Мюнхен, да се даде ни промени, но а, там обстановката му е напълно позната. Знае какво да очаква от хората около себе си, докато сега ще трябва да привиква бързо и към всичко това. Тук съм добавил конкуренцията. А, именно това съм написал. Трудните опоненти в Испанското панество. Да, също има аутсайдери, както в Бундеслигата, но играта в защита е много твърда, много остри влизания. По-физическа е битката на моменти за нападателите. За това и за Левандовски ще го има този момент на свикване изобщо с съперниците, с а, опонентите, вероятно и той самия ще трябва да ги изучава. И нека не се заблуждаваме да си го кажем директно в Бундеслигата. за бе без себе превърнал в детска игра да вкара попадения. Там дори централните защитници от тях се търси повече изнасянето на топката. Да, добро заставане, но по-интелигентната игра се търси, а, отколкото по-физическата, по-здравата, физическите единоборства, тези агресивни сблъсъци, Така че тук за мен а, Левандовски ще срещне нещо напълно различно, но все пак да видим дали се справи и с това. Продължаваме с езика и семейство. Казвам съм ви езика, за най-големите футболисти не е проблем. Бързо Левандовски би трябвало да свикне с това. До сега не съм прочел дали ще се премести цялото си семейство в столицата на Каталуния или това ще е един постепенен процес, защото той е уредил живота си буквално в Мюнхен. Сега ще трябва да прави сериозна промяна. И понякога дори най-големите футболисти страдат в личен план от всичко това, защото когато имаш деца, семейство, те са свикнали с една обстановка, ти и караш да правят нещо друго, да отидат на различно място. И понякога това Създава, и, създава, проблеми вкъщи. Затова и казвам, че и Левандовски е човек, и големите спортисти са хора и си имат тези понякога лични проблеми. и те са от едно нормално естество, макар и да говорим да за хора, които са много скъпо платени, получават страшно много пари и така нататък, но тези проблеми си съществуват. Медийният натиск в Испания е по-различен. Та да и в Германия са критични, но в Испания е по-различен. И най-вече, защото Левандовски започва директно съперничество днес кого да е с Карим Бензема. И тук идва ли опитния нюанс, штрих, че през тази година всички очакваме Бенземана да получи златната топка, нали така? А Левандовски, въпреки че имаше подобни сезони в последните години, като този на Бензема в момента, не получи златната топка. Двамата много бързо ще влязат в задочен и в директен сблъсък, когато гледаме Ел Класико. Така ще бъде супер интересно и постоянно медиите, особено мадридските, ще сравняват Бензема с Левандовски, как им вървят головете, дали лева е на нивото на французи на в испанско паренство и там за поляка може и наистина да има някои така по-неприятни моменти, да кажем, такива в които да се почувства застегнат, ако нещата, които се пишат, не са в негова полза. Отбелязвам съм си още еготата в съблекалнията. Знам, че някои хора биха го извадили като причина, а и да ви кажа сега в кръга на шегата, но сигурен съм, че всички тези причини, че Левандовски няма да бъде успешен или ще има проблеми в Барселона, много се харесват на феновете на Байерн, но нормално. Сигурен съм, че пък 90% от тях не са доволни от начина по който Левандовски си тръгна, но трябва да уважим решението на играча. в съблекалната на Барселона обикновено който попадне там се чувства за много специален и не всеки се справя с тази голяма роля, с това израстване в своя кариера и а, да видим дали пък Левандовски от, така, от такова естество може а, да има някакви проблеми с комуникацията с останалите. А, написал съм грандоманщината, точно поради тази причина, че много хора ще кажат Левандовски е грандоман, сега иска Барселона, повечето пари, защото това е една от причините, поради, които разбира се преминава при каталунците и за това ще се провали, защото не трябваше така. Ами да видим, просто съм го написал като една точка. Да не забравяме на ясното финансово бъдеще на Барса. За сега всичко изглежда добре, Лапорта намира пари да финансира селекция, много промени, въпреки че барза продължава с многото дългове, влагат се пари в селекция, това си решение на ръководство, търсят се успехите, разбира се, в следващите зони, защото те са най-важни за феновете, но кое знае, след 2-3 години може и да не изглежда толкова розово нещата. И последно, работата с топ нападател. Тук съм направил а, следствието от това, че Шави е чудесен треньор. Да, да, но сега той не е работил поне за мен с толкова добър нападател. Дали пък самия Шави ще може така да го вкара в системата на игра спрямо изискванията си към него и към играчите, че да го използва максимално добре. Също е въпрос поне за мен, но вярвам, че много бързо ще получим отговор на тази тема. Стига толкова за Левандовски. Кажете ни в коментарите и вашите виждания. Ще бъде ли успешен? Няма ли да бъде успешен? Какви причини може да съм пропуснал? Вашата гледна точка е много важна за нас. А сега към следващата супер гореща тема от последните дни. Робърт Лемедовски, през следващия сезон би трябвало да има възможността да играе с Френки Де Йонг, защото след като официално Кристиан Ериксен е футболист на Манчестър Юнайтед, мнозина анализатори считат, че трансфера на Де Йонг при червените дяволи ще пропадне напълно, защото като се има предвид и присъствието в състава на Брун Фернандеш, това са трима играчи, от които винаги се очаква да бъдат титуляри, а пък трудно можем да си ги представим и тримата заедно на терена за Манчестър Юнайтед, предвид сходните им качества. Да, възможно Ериксен и да бъдат двойка вътрешни полузащитници, а, изобщо да бъдат в халфовата линия, но това би направил Manchester United прекалено уязвим защита. Там проблемите вече така или е иначе е, са в повече. Набързо бързо ви казвам, че правя а, този анализ за Ериксен като реванш, буквално за случилото се през миналата седмица, когато след като чакахме две седмици да направим видео за Манчестър Юнайтед, изчаквахме Ериксен да бъде обявен официално. Това не се случи, направихме видеото и след 10 часа трансфера беше обявен. Така че сега искам да се реванширам общо взето на темата пред всички вас. Започваме с набързо причините защо Ериксен все пак избра Манчестър Юнайтед, защото имаше предложение от доста други и клубове. Първо да обърне внимание на колебанията, защо а, малко повече време му от да се а, съгласи и всичко да бъде обявено официално. Поне от това, което успях да прочита, основната причина все пак живота на него от семейство в Лондон, а, който върви там в столицата на Англия от много дълго време. А, Неговите близки са свикнали с обстановката в Лондон, харесва им да живеят там и за това е имало някои съмнения изобщо в обкръжението на Ериксен, дали трябва да се направи подобна промяна, а и заради жеста на Брентфорд, който все пак му подаде ръка, привлече го във Висшата лига, завърна се Ериксен във вишата лига с екипа на Брентфорд, направи страхотни неща, но и много бързо се видя, това след 10 на 15 мача с екипа на Брентфорд, че класата на Ериксен надхвърля равнището на Бренфорд с цялото уважение към този клуб, помогна все пак Ериксен за оставането в. Виш Лига. За това вероятно все пак от уважение е премислил малко по обстойно и а, оферта, която му е отправена от вече бившия му клуб. Сега, а, каквото и да се каже за невероятната история на Кристиан Ериксен в последните година, ще е малко, за това няма да го правя, няма да ви разказвам по никакъв начин, всички я знаете, но говорим за една невъобразима приказка. И трудно можем да, през, да си представим какво му минава през главата, но а, всичко това само в рамките на една година. Една година разлика от срещата с смъртта до трансфер в Манчестър Юнайтед. Представете си за самия него, за близките му, какво означава това. Буквално от дъното да се бориш за живота си и да стигнеш година по-късно до трансфер. Да, Манчестър в момента може да не е в страхотно състояние, но говорим за един от най-великите футболни клубове, за една от най-великите спортни институции в света. Това със сигурност играе роля и а, като прибави останалите неща, за това Ериксен е взел подобно решение да премине точно при червените дяволи. Той ще бъде една от звездите на отбора, един от лидерите, несъмнено предвид какви са играчите към момента на Юнайтед. Той със сигурност изпъква с класта с опита, с уменията си, които доказа, че си възвръща много бързо, именно като футболист на Брентфорд. Всичко това направил съм тук тази да стрелка, защото това ще му даде маркетингови възможности, каквито мисля, че до сега Ериксен не е имал нито в Тотнъм, нито в Интер и мисля, че това със сигурност е изиграло роля за крайното му решение. Ще получи много игрово време, няма да попада в ротации в доста другите клубове, чието имена се споменаваха като възможни кандидати за привличане на Ериксен. Не го виждах като абсолютен титуляр, по-скоро ще ще да влиза в ротации и сега вероятно ще трябва да се образява с... с, такива, но мисля, че ще играе много повече, точно защото ще бъде лидер и да не забравяме общото минало с и двамата са преминали през Аякс, т.е. преминали са през играта, използването на идентични игрови Стил, защото знаем как, как а, тази тенденция се налага в Аякс. Там треньорите играчи се сменят на игровия стил един и същи. Така че Ериксен ще е наясно с игровия стил, който изисква Тенхак. Провел достатъчно разговори с него и този игрови стил съвпада и с умерията на дъчанина. Това е накратко а, защо той направи избора си, защо преминава в Манчестер Юнайтед. Сега да видим къде ще бъде използван, на каква позиция ще Това е много важна тема. Защо му е на Манчестър Юнайтед Кристиан Ериксен, след като играе на една и съща позиция с Бруно Фернандеш? Двамата ще си бъдат директна конкуренция и това е автогол, който червените дяволи си вкарват с този трансфер. Това е мнение, което прочетох на много места, но за мен е далеч повече грешно, отколкото вярно, защото нека не се заблуждаваме. Ерик Тенхак ще иска двама от най-силните му футболисти като индивидуални качества да могат да играят заедно на терена. И да, разбира се, би трябвало присъствието на Ериксен състава Бруно Фернандеш да получава много повече възможности за почивка. И когато го няма, тъй като знам, че през миналия сезон той стигаше до такъв момент на изтощение, играйки титуляр във всеки следващ матч, той беше абсолютно безполезен за червените дяволи. Така че Фернандес ще може да си почива. Когато той не е на терена, Ерик съвсем спокойно ще може да изпълнява ролята и да го замества като централен атакуващ полузащитник, плеймейкър зад гърба на нападателя. Но идеята е, че все пак се търсят възможностите и тук на дъската и Фернандес Ериксен да бъдат заедно на игрището. Казах ви във видеото, което публикувахме за Юнайтед в събота, че аз очаквам Ериксен да играе като вътрешен полузащитник, защото се научи да го прави чудесно по тръководството на Конте в Интер. Сега, поставям го отляво на двойка опорни халфове в система 4-2-3-1, защото и статистиката от миналия сезон с Брентфорд, пък и в кариерата му показва, че Ериксен, когато е в халфовата линия, той винаги е там все пак, той предпочита винаги да се изтегля вляво и 70, да не кажа и повече процента от докосванията му с Брентфорд в Вишта лига през миналия сезон са направени ето в тази зона. Между двете наказ Полета Отвъд точката в центъра на игрището вляво. Той предпочита тук да играе стопката, да дава дълги пасове, от тук да осъществява комбинациите си и да влияе на играта. Така че от Ериксена, ако играе като един от опорните халфове, аз очаквам да бъде на тази лявостояща позиция. На много места го видях поставя в дясно, но за мен това е грешно. Кой знае, може и аз да съм грешния. Изобщо няма пак и толкова се изненадам. Аз не съм най-големия футболен специалист. Ще видим те първа в началото на сезона. Така че в 4-2-3 на Ериксен може да играе тук с Брум Фернандеш. Пред него вече ще видим. Рашфорд или Марсиал като нападател Санчо от ляво или от всякакви възможности има. Може в 4-2-3-1 разбира се да играе и на лявото крило с влизане навътре. Кристиан Ериксен съвсем спокойно и така да насища вътрешността на вече Тогава пък Левия Бек ще получава повече възможности за пройди зад гърба му, така може да се увлича а, отбраната на съперника, се създават пространства с техниката и чудесното придвижване на Кристиан Ериксен, ако кажем, че влезе в тройката офанзивни халфа. Може да влиза по същия начин и в система 4-4-2. Съвсем спокойно може да го прави в крайна сметка. Ако аз успея да подреда магните както трябва или 4-4-1-1, също е възможно с двама нападатели. Може да напредва, да влиза навътре отново бека, да минава зад гърба му. Това е възможно. Имаме, разбира се, 4-3-3 и в стандартната си форма, кара да ги подреда в една стандартна форма. Тук си вода записки, за да не забравя нещо, но при 4-3 в стандартната формация също Ериксен може да бъде вляво. Там вече е дали Бруно Фернандес ще бъде пред него в тази тройка или ще бъде тук отново с по-атакуващи функции или пък тук до Ериксен ще бъдат двама типични вътрешни халфове. Какви и още възможности могат да бъдат измислени за Ериксен? 4-4-2 Диамант също струва ми се е напълно възможно с малко повече пространство и разстояние между двамата централни нападатели. Тук на тази позиция от ляво, именно може да бъде много важен, много полезен, защото при Диаманта точно тези двама малко по стоящи а, халфове са с изключителна а, стойност а, за играта. При 4-1, 4-1 също дори може да бъде дали на фланга, дали като тук във вътрешността да бъде поставен Кристиан Ериксен. Изобщо опциите в даден момент наистина са страшно много за Ериксен, точно защото в Интер успя страхотно да напредне като игра в ролята на централен полузащитник. Поглеждам нещо в записките, за да не съм забравил, но това са общо взето позиция, на които може да го откриваме. Може да бъде в доста роли, в доста схеми да пасне. Тенхак също има голям набор от схеми, които използва, показа го и в Аякс. Но да видим точно на тази позиция като вътрешния как Кристиан Ериксен може да бъде от огромно полза на червените дяволи. А, и да не забравя, разбира се, обърнатата пирамида за 4-2-3-1 също е, а, разбира се, възможно. Тоест, Юнайтед е да играе с един дефанзивен халф и с двама изнесени по-напред. Тогава Ериксен от може да остава малко по-назад от Бруно Фернандеш. Той да напредва, когато Юнайтед атакува и двамата имат чудесно разбирателство, но Фернандеш основно ще търси пред Ериксен пространство между линиите в защита на съперника и там ще иска да получава топката от един страхотен плеймейкър, страхотен подавач като Кристиан Ериксен. С функциите на централен Плуз, защитник в Manchester United очаквам Кристиан Ериксен да има много повече пространство и време за игра с топката. Особено когато Manchester United доминира срещу дарени отбори и те се защитават с всичките си футболисти и червените дяволи ги заобикалят. Кристиан Ериксен ще бъде много полезен, когато остане зад целият състав на сеперника, т.е. около централната зона и оттам със своя великолепен поглед над играта и с Супер дългите пасове, с които разполага в своите възможности, той ще може да бъде много-много полезен за червените дяволи. Поне аз така си представям нещата признавам си, и то без да съм много пристрастен в цялата ситуация. Но мисля, че ще има много повече пространство и време е за игра с топката, отколкото като централен атакуващ хал зад гърба на нападателя. А именно с дългите си пасове в дълбочина от централната зона дълбоко в наказателно на поле на съперника, видяхме с екипа на Брентфорд, че той създаде много положения, дори записа някои такива асистенции, защото има страхотен усет за пространство, за силата, която при... трябва да приеде на паса. Просто Ериксен в това отношение е превъзходен в действията си, с погледа на играта, точно когато има повече време. Мисля, че ще много, много добре ще пасне на Манчестър Юнайтед или по-скоро ще повиши класата от такава гледна точка. Мисля, че ще може да прави неусетно включване в атаките, когато играе като вътрешен хаос, защото другите съперници ще се фокусират върху атакуващите играчи. Ериксен знаем, че може и да завършва по-отличен начин и така ще може тихо малко да се промъква в предни позиции и вярвам, че ще облегчи Бруно Фернандеш в разиграването на топката, а пък португалецът ще се фокусира върху позиционирането в последната третина на игрището и върху асистенциите, които знаем, че също може да прави по възхитителен начин. И все пак остава въпроса, ще могат ли двамата да играят заедно, те първо ще го видим, но би трябвало Тенхак добре да разпредели ролите им, независимо каква постройка използва. Така приключва този епизод. Не забравяйте, ако ви е допаднал, да го харесате, да споделите мнението си в коментарите и ако целият канал ви харесва, ще сме ви супер благодарни да станете наши абонати. Чао и до нови срещи на Board Game. Благодарим ви, че бяхте с нас.